Здрасти, хора! Днес се включвам с, както виждате, съм с новия байк. Въпреки неговият малък размер, аз съм изключително доволен, защото реших днес да поема по една доста стръмна пътечка. Пътеката води до църквата Свети Георги. Реших да покарам по този път, за да видя как се държи байка на стръмно, на извънградско, на дупки и така нататък. Здравейте на всички вас, тези, които сте за първи път се сблъсквате с моите видеа и моят канал. Който не знае, правя мотивационни и спортни видеа на различна тематика, здраве, спорт и така нататък. Така че ще ви бъда благодарен, ако ми ударите по един лайк, ако се абонирате за канала и цъкнете камбанката, разбира се. Що има още сняг, значи времето си е хладничко. Що не може да се стопи снега. Да видим тия гуми как държат на студено, на сняг. Като сравнение с другият ми велосипед, който е с 28 цолови капли, разликата с този байк е, че при този байк доста по-лесно качвам на горнищата, защото стойката ми е доста по-удобна. Реално ги качвам по-бавно, но пък и по-не се измарям, да ви кажа честно. Така че този байк е идеален за нагорнища и като цяло за по-бавно каране. Със сигурност скоростта, която развивам с него, ще бъде по-малка, но пък честно да ви кажа, пътуването е доста по-различно и определено ми харесва. Така че, приятели, който се чуди какъв байк да се вземе, който се чуди дали да бъде сгъваем и дали съответно ще го ползва този сгъваем велосипед, ако ще си го транспортирате някъде или примерно живеете в голям град, аз съм с две ръце за този байк. Така че помислете и вие какво ви е предимството, искате да карате по-бързо и не ви пречи големината, или примерно искате да го сгъвате, живеете в голям град или и не ви е проблем, така да се каже, малкият солаж на гуми. Аз лично се запалих точно за такъв байк, точно от YouTube, защото виждам, че доста хора в чужбина карат такива байкове, дори правят адски големи пътувания по 500, 600, 1000, 2000 км точно с такъв байк, което би било интересно преживяване, като се има в предвид, че колелото е супер малко. Но пък да ви кажа, в момента съм очарован. Пак казвам, може да видите самички, може да сравните даже с предният ми клип, който карах с другия ми байк точно по това шосенце. И аз между другото ще го прегледам другия клип, как съм карал и така нататък, защото искам да имам реална преценка дали е прекалено бавен този байк или в сравнение с другото колело как се държи като цяло. Другото, което е приятно, съм очарован от седалката, че е на пружини и реално все, че имам заден амортисьор, което е супер, защото неравностите с другия байк, когато имам неравности с другия байк, ги усещам доста. Този клип ще бъде такъв за сравняване между големи байкове, малки и така нататък. Замислил съм и за напред да минавам доста големи разстояния точно с такъв байк, и понеже в България виждам, че няма други хора или поне няма ютубъри, които да карат такива мини байкове,
мисля да направя такова общество, да запаля повече хора, да карат точно такива байкове и да минаваме големи разстояния с тях. Общо взето, това е моята идея. И другата ми идея, разбира се, за да не си купувам стойки за автомобил, да си качвам колелото и така нататък, просто да го метна в багажника и да заминавам за град, който искам да го посетя с велосипеда, естествено. Той е велосипед, за да го улекотя. Му махнах калниците, махнах му степенката и стана наистина доста по-лек от моя велосипед. Точно на този модел е алуминиев, с изключение на кормилото и колчето, което те са метални. А и седалката, и колчето на седалката също е метално. След време може да ги смена, въпреки че точно колчето на седалката не искам да го сменям, защото е адски удобно, а другите, които ги гледам в интернет, са доста по-леки, има дори и карбонови. Така че с времето вече при самото каране ще видя кое ще ми е приоритет. По-лекия велосипед и по-бързата скорост или по-удобното, но пък по-бавно каране. Така че винаги трябва да се направи съпоставка между едното и другото. Няма как на 100% да се избере и двете. Наистина, особено за изкачвания, по-малките гуми са доста по-удобни. Доста по-добре се държи, по-не се измарям, защото големите гуми, знаете, когато се изкачва човек, колкото и да съм на по-ниска предавка, е доста трудно. А тук е прекрасно. Точно при такива изкачвания е супер. Ще го пробваме към Карандила нагоре да видя как е, за да съм сигурен, че когато тръгна на дълъг път, естествено ще съм окей с това нещо. Така че този байк за такива терени с лош асфалт и за такива леки пътечки е супер. Може би ако му се сложат малко по-рошеви гуми, ще става и за други терени, но мисля да не го тормоза, както другото колело. Ако сте гледали другия клип, който ходих до язовира, ето тук някъде горе ще ви излезне, където с байка се отклоних от пътя. Бях се наумил да отида до язовира, после пак паднах и общо взето стана въпрос на оцеляване. Доста адреналин имаше и си взех поука, че винаги трябва да ходи човек подготвен. Надолу ще бъде интересно как се засила велосипеда и така нататък. Това също не съм го тествал, нищо не знам. Общо взето днеска е тест за велосипеда и да видим дали той ще издържи на моето каране и като цяло дали ще се представи добре. И виждате вече в далечината, че стигнах и до църквата. Така, приятели, стигнах до църквата. Байка е супер, за изкачване е идеален. Сега ще видим през влизане как е положението. Докато бях горе и реших да почина няколко минути, реших да запиша още един влог. Може да очаквате след няколко дни, ще ви кача това, което исках да ви кажа. Така, междувременно, дори особено повечето пъти, докато тренирам, идват неща, които ги мисля и си ги записам на телефона и тези неща, които съм ги записал, после ви ги казвам на вас, защото според мен са важни и ще ви бъдат от полза или поне малко ще съм ви мотивирал. Продължавам на бързичко надолу. Да, приятели, вече съм почти долу. Доста натисках спирачките, защото велосипеда доста се засилваше, но пък асфалта, понеже е доста кофти,
Той е доста кофти, направо е изронен. И може би като недостатък, така да се каже, е, че има голяма вибрация, понеже този велосипед няма преден амортисьор, както другият ми. И може би една идея повече, има вибрации в ръцете. И ако примерно се спускате повече километри, това нещо ще бъде проблем. Това мисля да бъде от мен за днес. Казвам ви чао, бъдете здрави и ще се видим само след няколко дни.